Другите теми от деня след сигнал на BTV. Шуменската окръжна прокуратура се самосезира за блудство с 25-годишна жена в безпомощно състояние. Ужасяващите кадри на извършената гавра бяха изпратени в редакцията ни анонимно, а престъпното деяние е станало пред свидетели на публично място, в известно в града денонощно кафене. Ще ви покажем редактирания от нас видеоматериал. Кадрите са силно цензурирани заради изключителната им бруталност и заради факта, че част от аудиторията ни е непълнолетна. По случай работа така на Рачева и оператора Борис Пинтев. Всичко, което виждате, е извършено през юни миналата година. В кафене в центъра на Шумен. Около 4-5 часа след полунощ. Жената, с която за сега не е ясно колко мъже са блудствали, е на 25 години. Сигурно е само, че е употребила много алкохол. От полицията вече са я разпитали. В показанията си тя не крие за алкохола и казва, че не помни нищо. Установена е самоличността на пострадалата. Тя е на 25 години. Снети са и сведения. И в хода на сведенията тя е споделила с полицейските служители, че не помни нищо. Тук са събрани показанията на жената. За сега няма да споменаваме нейното име, докато обвинението не събере всички доказателства за престъплението. В тези страници тя разказва, че е разбрала за блудството от свой приятел, който я показал всичко на видеозапис. Снети са сведения и от този нейн приятел, така че той е разпитан и действително потвърждава твърденията на пострадалата, че е гледал въпросния запис. Той случайно ли е стигнал до този запис или е бил свидетел на всичко това? Случайно е видял този запис, който пък му е бил показан друг. В момента за прокуратурата е най-важно да установят колко хора всъщност са свидетели на блудството. И на тези видеокадри и до сега са мълчали. Защото според законодателството ни това също е престъпление и се наказва със затвор до 3 години. Някой до сега да я е изнудвал? Нямаме такива данни. Тя поне не е споменавала? Не. От полицията и прокуратурата все още не са установили и колко хора е имало в заведението в момента на извършване на блудството. Докато това не стане, обвинението не може да образува досъдебно производство по случая. Иначе, заведението, което вече е собственост на други хора, е едно от посещаваните в града. Какво разбра тук нашият екип, ще ви покажем утре в емисията ни в 19 часа. За BTV новините от Шумен, Канна Рачева.